Приятели, всеки ден с ново видео продължаваме. Днеска малко по-интересно видео ще гледате. Господин Танер Юрик за нашия магазин, приятели, взе iMac. Значи аз съм малко така ударен за технология, само Apple обичам и не обичам да ползвам много неща. Тук, приятели, магазина, като идвате, сядаме на масата, когато е цялостно обзавеждане, проектираме, приятели, и кухния ще започваме скоро, мебели, цялостно обзавеждане, кухня, каквото ваши размери, обаче цялостно обзавеждане, чертеж скица, когато носите, приятели, започваме да чертаем. Всеки ден с ново видео, продължаваме днеска, пак ще се качи още едно видео. Благодарим на Танер Юрик, такива възможности ни дава. Това е iMac, мен ми харесва, защото цветът е така, оранжов, така, приятели. Благодарим на Танер Юрик, тук в магазина. Приятели, такива организации се прави. Нека да видим сега unboxing, приятели. Това енгин, отива ли ми на якито на... Да, ама навътре пак трябва, такова оранжево нещо, тишорти, мишорти. Гащи? Не. Unboxing правим, човек. Хората правят такива професионални unboxing. Ей, машалла. Така, това тук iMac. Сега, на Apple. iMac много такова, известно, а? Това е най-новия модел, приятели. RAM гигабайта, за колко пари вземахме сега, и това ще кажем. RAM гигабайта 16, паметта 1 терабайт, приятели. Мен ми харесва, това е от Танер Юрик като подарък. Значи, аз я ползвам това. Няма да си ядаш тук CSGO, Counter, Mantra, Contra, не искаме. Valorant, Valorant, CSGO. Тук как ще отвориме? А тата да извикаме ли? А? Ако искаш. Това какво е сега? Еми, компютъра, бе. Това е 100 000 лира, приятели. С програмите, Final Cut и за такова. А та гел ярда ме, тачка. Значи, това... А, света много ми харесва, бе. На теб харесва ли? Да, да. Hello, it's me. It's fucking Apple. Значи, това е, е монитора. Я да махнем MacBook Pro-то. Това ще го продаваме, Ленгин? На мен не. Искаш ли? А на теб трябва да вземем такова. Ана... Ооо, Ленгин... Какво има там? Какво излиза? Цялата работа, приятели, 88 000 лири за компютър. О, това много ми хареса, бе. Това много газарско, брат. И... Адаптера, вижда, адаптера. И селен NVIDIA технология. Точно оранжево, чок гюзер. Машалла. Вчера видях в YouTube някакъв коментар. Мангал са ми писали, приятели. Мангал какво означава? На турски мангал означава скара, кюфте, кебабче, скара, пилешко месо. Тези ги хвърдиме, нали? Не, не дей. Що? Значи, това, нали, unboxing, приятели. Какво излиза от това? Това за какво е? За Англия, когато отиваме ли? Значи, това е наистина, приятели, iMac. Аз много обичам Apple. Сега ще викаме нашия архитект. Това е някакъв кабел, ама какъв кабел, не знам. Сега, мен интересно ми е това клавиатурата. Енгин, виж. Е това. Ооо. Много яко изглежда, бе. iMac, приятели, ако обичате. Значи телефона аз ползвам. Ооо. Ваш. Бая и аз. Аз телефона ползвам 15 Pro Max. Доволен съм, има всякакви кабели. И ще видим unboxing. Що поправяме? Това е за адаптера. Сега да видим за мишката. И това. Това не изглежда малко такова, нали? Педанско. Не бе, бенже, гюзе си. Бая хора ще се гаврят с мене. Това е мишката. Башка би ще е чухи, ама бе. Една миша рафала. Кутлама е бая и япоща. Му када? Şimdi bir şeyde gördüm, tanıtımda gördüm. Önceden servise yollarken kutuya koyma zorunluluğu var ya. Uh-huh. Önceden bir kere daha da attığın zaman kutuyu koyamıyormuşsun. Şimdi şöyle bir sistem yapmışlar. Bunları yana çekip şöyle çekiyorsun. Direkt oturtmak için şu kutu açılımını özel yaptırmışlar. Aa, spesyal nasıl gana payla bir kan. Drugo ne işte ne ama dizi. Şunlar var. Bu çantayı temizlemiş. Drugo ne izliyiz Значи това е, приятели, горе-долу анбаксинга. Значи я да това, откъснем е това.
Енгин, харесва ли? Да, ама показва и отзад. Значи и Енгин трябва да взема един компютър така, приятели. Според вас, iMac ли да взема Енгин или Microsoft да вземе? Приятели, долу коментар. Ема iMac има момента. iMac, да, тук има. Ще ти дам на час 10 лева, приятели. След януари месец, като идвате в магазина, приятели, тук сядаме, когато е цялостно обзавеждане, предварително, долу номера оставям за връзка, уточняваме детайлите, кой час, кой ден идвате за цялостно обзавеждане, тук проектиране ще предлагаме, приятели. Останете с нас, ето Башкент мебели, приятели, дивани с механизъм, компютър, не се казва компютър, това е iMac. Приятели, палец нагоре да се абонираме канала, всеки ден с ново видео, продължаваме. Долу описанието ще оставя номер за връзка и също, приятели, страниците, нашите страници. Чао, толкова от нас. Енгин, чао! Чао!